гражданска отговорност за Европа при специални условия от Евроинс. Февруари миналата година. Жител на град Ботевград излиза за работа. Пътя му минава през градския парк, където само секунди по-късно той ще стане очевидец на ужасяваща гледка. На 26 февруари 2008 година, сутринта около 6.30 часа, бях извикан в районното управление във връзка с получен сигнал за намерен труп на лице от мъжки пол в парка на град Ботевград. Пристигнах тук, бях извикан всички колеги от криминална и от охранителна полиция и веднага се отправихме на посоченото място. Района беше отцепен от униформени служители. И първото, което видяхме, беше, че до една пейка на земята лежеше погръб с свалени дънки и бельо, лице от мъжки пол. При огледа полицаите се натъкват на ужасяващи факти. Окото на жертвата е открито на повече от метър от трупа. Цялото лице е обезобразено. В шията ясно личат следи от душене с колан, а част от тялото е било въглено. Започнахме да търсим да видим за установяване на самоличността на лицето и някъде около 7.30 по телефона ми се обади една позната, която каза, че нейна приятелка и се обадила, че брат не се е прибирал цяла нощ, което това става за пръв път. Попитах я как се казва момчето и казах да попита приятелката си с какво е бил облечен. След като ми даде описанието на дрехите, установихме кое е лицето. Трупът е на 23-годишния Васил Петров от град Ботевград. Близки, познати и съседи описват загиналия като добро, скромно и не склонно към агресии момче. Добро, работно, трудолюбиво момче, играеше с нашите деца тук. Много добро, много кротко дете. И помага. Кажа да го помоли, да ти помогне нещо, винаги е готов. Много добро. Нали служителите от нашата група по противодействие на престъпността, съвместно с служители от областната дирекция група криминална полиция, започнахме да търсим, нали, движението на това лице, от кога е напуснал дома си, къде е било, с кое е било, докато стигнем до, нали, до стигането му, как е стигнал, нали, трупа или лицето в парка на града. Едната група започна да обикаля заведенията в Ботевград, да се установи в кое заведение е бил ли, с кой е бил. А другата група започна да търси проститутки, защото като го видяхме с свалените бельо, първото мисъл ни беше, че най-вероятно е бил с някоя проститутка и не си е платил и оттам са го набили и е починал. В процес на издирване установихме, че той вечерта е бил с едно момче, с няколко момчета и са ходили по заведения. Впоследствие късно вечерта е останал само с едно момче, с което са искали да преспят в хотела. Но не са спали в хотела, защото не са ги пуснали. Установихме кое е момчето. Значи с това момчето е работил в склад търговия на едро в Ботевград и са имали някакви отношения с него. Но момчето било уволнено и започнал работа в друг склад, търговия на едро. Същия бе докаран в районното. Беше проведен разговор с него. Той каза, че са били наистина заедно, че
са се разхождали, били са в едно заведение, след това са ходили по центъра заедно. Попитахме с какви дрехи е бил облечен. Той ни каза, че е бил с самски маратонки, като маратонките си ги купил, мисля, че същия ден. Попитахме го къде са тези дрехи. Той ни заведе в дома му. Установи се, че тези дрехи са изпрани заедно с маратонките, което, нали, се буди съмнение в нас, след като присъстваме, че маратонките са чисто нови, защо са изпрани. Той каза, че понеже тичал, вечерта е тичал, правил си е крос и си е сега бил изкалял. Тук вече ни усъмни тази негова версия. Доведохме го в районното управление и започнахме да провеждаме беседи с него. Значи по време на разпитите той се държеше много спокойно, абсолютно спокойно. Просто не можеше да се помисли човек, че това момче, което на 18 години, може да извърши някакво сериозно престъпление. Но в процес на провеждане на разговорите с него и беседите, той каза цялата история, как е станала. Ми разказа, че вечерта, след като са били с Васко, са тръгнали по сука градския парк, на Ботерад парка. И тръгвайки зад площата на Ботерад, която е близо до центъра, са извършили полов акт. След това се отправят в парка, където на една пейка продължават да извършат полов акт, при който Васко започва да се дърпа, искава да прекратят половия акт, но младежа изпада в агресия и започва да нанася побой по главата. След което му сваля колан от дънките и с него го удушва. След това го събара на земята и започва с кибрит да се пари тежки и хвърля по него с цел да го запали, да заличи следите от престъплението. След което се прибира вкъщи и там споделя пред негова близка какво е направил, която му помага, която му изпира дрехите и маратонките. Побоя е бил много жесток, защото от нанесените удари намираме по-късно по време на огледа на загиналия окото на около метър-два от тялото. И лицето просто беше обезобразено. Задържаното лице е 18-годишния Недялко с прякор Кържата, също от Ботевград. Оказва се, че същият е имал регистрация в интернет сайт за запознанства, където определя себе си като красив, млад, малко лут и горе-долу романтик. Според познати на Недялко, самият той е бил жертва на сексуално насилие. Значи момчето в началото беше много спокойно, когато присъстваха и други колеги. Но твърдеше, че нищо не знае, твърдеше, че просто познава бегло Васил, нали, жертвата. И в един момент аз помолих да излязат и да се проведа аз разпита с него. И тогава се започна да се притеснява, едно напрежение, започна да чупи пръсти, реакция обикновена на извършителите. И започна да ми разказва, все едно разказва за трети човек, как е бил в парка, как е видял един човек, нали, и такива несвързани неща, но които пък са точно такива, каквито са станали. Разказва, нали, как е в 3 часа през нощта отишъл да тренира в училището. Аз при въпроса, нали, какво правиш в 3 да тренираш, нали, може да тренираш през деня, не можа да ми даде отговор, който мен ме наведе на мисълта, че най-вероятно той е или присъствал, или е основният инициатор на това и извършител. И в един момент, когато разказа всяка една стъпка, как е отишъл, как е видял жертвата, как е настъпал, нали, на мен ми се навързаха нещата. Не знам какъв човек може да бъде това деточко напред това. Не жалих за детето. Какво бе това чудо? Какво бе това чудо? И какво изкляха от това добро момче? Много жестоко си сред деца и сред възрастни и сред чички. Аз не знам какво се обърна този живот и какво стана с този народ. Такава жестокост и такова чудо не е имало. Значи това е квалифициран състав, основният е съвсем различен. Квалифициран състав по особено мъчителен и жесток начин е за жертвата и наказанието от 15 до 20 години. Много тежко престъпление, страшно тежко е. Няколко състава са квалифицирани в НК, а това е един от тях.
Дневните дежурства на полицаите обикновено са по-спокойни от нощните, освен когато няма организирано събитие, за което се знае предварително. С подобни очаквания за това дежурство, тръгваме с полицаите от сградата на Първо районно в столицата. Видяхме, че колегите ви направиха забележка на шофьори на автобусната спирка на хотел Плиска. Често ли се случва там да паркират неправилно автомобили и да трябва вие да се намесите в такава ситуация? И да, много често. Това си е ежедневие на ние, които сме на улицата, защото става натоварен трафик в столицата. Не само там, а навсякъде се паркира безразборно. Не се съобразяват кой къде спира и кой как минава. Така че не само на Плиска, а навсякъде има такива случаи, на които ходиме и ги предупреждаваме да не паркират, санкционираме също. Така че това е ежедневие за нас с охранителната полиция, които сме навънка. Какво се изразява най-често вашата работа през деня? Има ли разлика от нощното дежурство? Всичко зависи от ситуациите. Някой път и през деня е по-напрегнато, а някой път е съвсем спокойно, докато нощта на колегите от нощната смяна пък им е доста напрегнато. Нашата работа е превантивна повечето. Да обикаляме, да наблюдаваме, да правиме забележки, да съдействаме на гражданите, да се опитваме по някакъв начин да пресичаме и предотвратяваме престъпленията, отколкото да ги разкриваме. Нали? Най-важното е, че като ни виждат хората, трябва да са по-спокойни. Да охраняваме нашия си маршрут, който си ни е в района. Доста често съдействаме на много хора и на много служби от други районни. На енерго, на кабелни телевизии. Който поиска съдействие, винаги сме се отзовавали. Получаваме сигнал, че мъж размахва пистолет на автобусна спирка. Екип на Първо районно е вече на мястото. Въоръжен ли сте? Не съм въоръжена. Има сигнал, че плашите хора. Тома от нейно име въоръжавам да се махат всичките тома от знак почивка. Имате ли оръжие във вас? Нямаме оръжие. А с какво плашихте хората? С безоръжие. Какво държахте в ръцете си, та хората са помислили, че имате оръжие? Ученик. Значи получи се сигнал, че на спирката на Софийския университет на Шипка някакъв господин е размахвал оръжие. Сигнал беше, че наш колега го следвал и подал сигнала, го наблюдавал. Автопатрул 15 е изпратен на място. Видяхме как се установи, че лицето е един господин с психични отклонения. Пистолета му беше някакво фенерче, което прилича на пистолет, но е само фенерче и запалка. И е създало смут сред гражданите. Тръгваме към адрес квартал Слатина. Оттам е подаден сигнал за скандал и домашно насилие. Скандалът с вас ли е бил? Да. Вие ли сте съпругата? Не. А всъщност каква сте? Дъщеря. Той е баща ли? Да. Често ли ги правите работа? Ами... Не. Скоро не. Скоро не. Влизате спокойно, влизате на вътре. Влизате спокойно. Така, сега, вашите претенции какви са към... Така, моите претенции са... Тя ме обвинява, че аз съм я откраднал телефон. И аз ви моля, като съвестен данъкоплатец, което ще рече по новите закони, че вие сте мой служител. Моля ви, повикайте експерти с отпечатъци, потърсете телефона и удостоверете кой е чупил телевизора и маста. В момента се развеждам, приех на драго сърце съпругата си, но тя ме предаде. Можете да прочетете вие телефоните, смс-и от нея. Сигнал обаче за домашно насилие. От нея. Проверете какво домашно насилие има тя. С удоволствие. Ето. Ръката ми е, снимете. Ръката ми е издута. Нека тя удостовери, че аз съм я ударил. Ударих телевизор, който вчера по нейно желание го правих лично. Тя се изплашила и затова се обадила.
Значи това е някакъв семейен проблем, който вие трябва да се опитате да го решите двамата. Ако не може да го решите, не трябва да става по този насилствен начин с чупани такова. Не аз съм предупредила. Изрично съм предупредила. Но вас също ви го казвам. Проблемите се решават не с чупане на имущество и с бой. Присъстваме на учебно занятие на първа, втора и пета служба за пожарна безопасност. Гори пакетажния цех на една от най-големите мелници в София. Има и пострадали. Занятието не беше инцидентно, всичко е плановано. Базира се на учебен процес, който е непрекъснат, ежедневен в нашата служба и не само в нашата, при всички колеги. По принцип се изготвят тематични планове, учебни планове, които включват за всяка календарна година, утвърдени от директора на Националната служба, които включват теми по тактика, по техника, по долекарска помощ, аварийно-спасителна дейност, физическа подготовка, психологическа, психофизическа подготовка. И вече на базата на този план, който е спуснат, се разработват програми, учебни програми, месечни, седмични, ежедневни. Това занятие днес, което го проиграхме, е на база на един такъв, една такава програма по специална подготовка с началниците на дежурни смени. Участват три служби, първа, пета и втора служба. И втора служба, точно. Сега по така назначения щаб всеки ще произнесе какво е видял, какво е правилно, дали е направено както трябва. Първо реална служба, втори автомобил се застана на определеното място, знаеха си го. Водоема е пълен, не е замръзнал. Съответно беше извършено водоснабдяване към първата им кола. Проблеми с двата хидранта, замръзнали капаците, колкото видях. По отношение на техника на безопасност всичко беше наред. Първоначално преди всеки бойни действия беше изключено за захранването на обекта. Тъй като имаше задимяване, се действаше с всички индивидуални средства за индивидуална защита, включително дихателни апарати. Бяха създадени два поста за следение на това колко бойци са влезли и колко излезли, като им се отчиташе и времето, за което те са работили с дихателни апарати. При действие при зимни условия, нормално пристигнаха автомобилите. Първият пристигна на 5-та минута и останалите на 8-та минута. При изнасянето на пострадалия трябваше да се закупчае пострадалия на носилката и 10-200 ръкавици от командир на екип, който отбеляза. Преценявайте точното място на разклонителя. В случая удачното място беше един шланг по-насам, за да може, ако се получи някакъв проблем с водоснабдяването, с захранването на хидрантите с вода, своевременно просто на един шланг по линия, веднага от същата линия захранваш и колата на пет или колата на втора в случая. В новогодишната нощ на територията на цялата страна служителите на пожарната са реагирали на 81 сигнала за произшествия, 66 пожара, 13 аварийно-спасителни дейности и 2 лъжливи повиквания. Само за първото денонощие на новата година при пожари са загинали 3 души, 6 са сериозно пострадалите. Специално нашия екип беше дежурен на връх Нова на 31-и. Не беше много лесно дежурство. Имаме за 24 часа от дежурство. Говорим, общо 27 сме реагирали на 27 сигнал. От тях около 20-22 случая са след в началото и около 2 часа след новогодишната
А не сте 12 часа говоря, 24 часа. По-характерни искам да вметна тук пожари са от те наречените бомбички, ракети, фойерверки и така нататък. Имаме 11 сигнала за запалени тераси от следствие на използване на такива ракети или бомби. Значи пали се терасите, има някакви струпани материали. Вследствие на високата температура се чупя стъклато. Огънът влиза в апартамента, се прехвърля и става поражение сериозно. И според мен причините са основно от следствие на нехайното поведение на някои от нашите съграждани. Просто излиза, запали се ракетата, насочва на някъде и не го интересува. А тя къде ще падне, какво поражение ще направи, е отделен въпрос. Просто безотговорно поведение, това е за мен. Но освен тези происшествия имаме аварийна спасителна дейност в два случая. Става въпрос за една тежка катастрофа на връх Нова година, около 12.00-05 часа в района на МВР болница. Две девойки млади с Audi TT лек автомобил беха катастрофирали в стоманен стълб. Тежка катастрофа, едното момиче беше с по-леки травми, другото се наложи да отваряме, да режеме, да разпъваме врати, за да спасим другото момиче. По време на нощното ни дежурство с пожарникарите, телефон 160 не спира да звъни. Най-често на този номер търсят полицията. Не са редки случаите и на злонамерени обаждания. В 20 часа и 50 минути се получава сигнал за горяща сграда на улица Раковска 70. След пристигане на пожарната се установява, че се извършва ремонт на парната инсталация и димът всъщност е пара. Парно, парна инсталация, няма пожар. Тук хората си правят ремонт, имат авария в един от радиаторите и си тестват системата. Отбой! Полунощ разтревожен женски глас съобщава за горяща къща в Кокаляне. След няколко минути на мястото вече са 4 пожарни автомобила, 2 полицейски и 1 линейка. Чакай, какво правиш сега тук? Ясно си тук. Тук го трепаме ли? Молко, бе! Абе, споко! Чува се ти!
Имам гаджет. Абе, слизай долу, бе, човек, бе. Абе, пречи сме човека, бе. Санде, лавай, санде. Дай ми линията, горе. Абе, слизай долу, бе, няма и тебе да те търса просто. Слизай долу, бе, чуваш ли, бе? Вижте го, приберете си и тия вашите хора. Няма се занимава с тях. Сашо! Клекай ми стъпа по ръцете, бе, слезе долу, бе! Сашо, бе, лавай, матко! Абе, слезе долу да си свършим работата, бе, човек! Сашо, ело, бе, ело, не е ни причина хората, бе! Какво е смисля, полиция ли да викаме? Ела, ела, Сашо! Как да кача линията? Санде! Слезе долу! Санде, ела тук да не е причина хората, бе! Абе, слезе долу, бе, човек! Ело, ело, ело да ни причина! Вместо да работиме, ние ще чакаме тебе да се разхождаш тук. Ева, горе по шамка, не мога да се седи горе. Ева ли? Аз това горе. Да, ева ли? Ева ли? Сигнала в собственичката на къщата, така като гледам се няколко семейства. Притеснени, легнали са си. Камината е горяла, много накладена и най-вероятно строител е неизправност. Сега те първо ще установим причината. Експерта ще дойде. Има ли пострадали? Пострадали не. Няма. Собственикът тук се опитвал да гаси. В момента му оказваме до лекарска помощ. Няма сериозни така. Дишал е леко, но не е толкова тежко. И другите са просто превъзбудени. Четири пожарни автомобила има тук на място, така ли реагирате обикновено? Да, не. Тук понеже е по-далечен район и сега предвид условията метеорологичните са презапасени. Даже хидранти трудно се откриват, някои не работят. Но както виждате, сега двата автомобила реално са като резерв. Използваме хората. Това е в общи линии. Погасява и бързо се погаси пожара. Няма поражение, кой знае какви. Около 5-6 квадрата покривна конструкция. Слава Богу, няма пострадали. Това е.